Оставка се дава тогава, когато човек е сбъркал нещо или тогава, когато не е изпълнил нещо, което му е предвидено по закон. Аз съм убеден и считам, че такова нещо не съм допуснал, така че няма основание да си подавам оставка. Господин Ананиев, как да не сте допуснали на 10 април? Публично казахте, че заплатите ще станат 950 лева от юни. Защо не обяснихте още тогава, че това може да не се случи, че не е пряк механизъм за увеличение на заплатите? Кога вие предвиждате тези, които не взимат 950 лева по КТД към момента, ще могат да достигнат тази стартова заплата? Аз разбирам, че има и медицински сестри в болниците с много дейности, които взимат и по 1500, но тъй като ножицата е отворена, кажете на тези, които не взимат, кога вие планирате и предвиждате те да си ги получат? Благодаря. На този въпрос ще отговоря така. Ресурса, който предвиждаме за финансиране на лечебните заведения за болнична помощ за следващата година, е значително по-голям от този, който е сега. В това число този ресурс няма да мине през обем дейност, а ще премине през нови цени, които отразяват реалните разходи, в това число и разходите за труд в тези заведения. Оттам нататъка този ресурс е достатъчен, оттам нататъка все пак трябва да оставим решението на директорите и на управителните тела на болниците, защото те пряко менажират нещата, пряко оценяват труда на всеки един от своите служители. Не мога да му кажа на всичките да даде 950 лева и на тези в интензивното отделение, и на тези, които са в кабинет. Така че ресурс е на лице, въпрос на управление и менеджмент. Колко време? Половин година? Аз пак казвам, с бюджета за следващата година сме предвидили ресурс, който считам, че ще бъде достатъчен. През месец март Министерския съвет приема постановление, с което увеличава бюджета на Министерство на здравеопазването с 30 милиона лева, с които 30 милиона лева се финансират дейности извън задължителното здравно осигуряване. Идеята на това постановление беше през дейността, която извършват лечебните заведения извън задължителното здравно осигуряване и увеличението на съответните цени на тези дейности, да се осигури ресурс, свеж ресурс в болниците и оттам да се създаде възможност да се увеличат заплатите в лечебните заведения, в това число и заплатите на професионалистите по здравни грижи. Правителството искаше да наистина да осигури необходимия ресурс и за това преценихме заедно с Националната здравноосигурителна каса, заедно с нашите партньори от Българския лекарски съюз, че това може да стане през бюджета на Националната здравноосигурителна каса на базата на извършена дейност, и взехме решение страните, които участват и подписват националния рамков договор, да изменим цените на клиничните пътеки, като съответно ги увеличим и осигурим необходимия ресурс. Мога да потвърдя, че 50 милиона лева са влезли допълнително в системата на здравеопазването под формата на това, че съм изпълнил решението на надзора на касата, а именно гласуваното увеличение по над 120 клинични пътеки, което е между 10-30% на обща сума годишна база 50 милиона лева, да бъде пуснато в действие, считано от 1 юли. Така че на конкретния въпрос дали в системата са влезли 50 милиона лева, потвърждавам, че това е станало по линия на Националната каса чрез увеличаване на цените на клинични пътеки. Имаше решение на Надзорния съвет на Здравноосигурителната каса, заедно с колегите от Българския лекарски съюз, за увеличаване на цените на 127 клинични пътеки. Не бъркам, 121 клинични пътеки, като увеличението беше в различни диапазони. Някои бяха с 10% увеличение, други с 20%, трети имаше 30%. Освен това,
заедно с това решение вземахме и решението да се увеличи цените за ражданията. Отделиха се средства за 5 скенера и така нататък. Се увеличиха целево общо, общата сума, общия бюджет, който ние си дадахме, че до края на годината трябва да бъде 50 милиона лева.